Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, счупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Айде, искам да тегля нощчета. Добре. Това нямаше как да се случи по-добре. Айде на хорото. Айде на хорото, де! Няма да има хоро. Монстъра ето тук. Мале, ти как ме прецака. Така. Даунлоудвам тука. Не, на последното бях Саймон с толкова беше дълъг. Добре, бе. Васе, къде си? Как да чистя крадеца? Аз съм малко под... в лявата част съм, защо? Еми защо ти знам, че ме видя с монстъра, разделихме се, за да не се стакваме. Менче, къде е кила? Не е важен въпрос първо. Менче. Аз ще се съсна първо. Давай, кажи. Той ще се съсна. Първо ще се съсна сам. Защото бяхме с него в О2. Той с кой? Долу с крадеца. Преди да изгасна светлините. Ама аз и Битълнър сме там, няма никой в момента. В момента няма, защото съм на друго място, но... Така. Първо не си направих ключа, защото отидах към електрикъл, така. И не знам, ама защо не направихме хорото? Монстъра... Защото мислех, че някой ще спеш... Дори последното желание на монстъра не направихме. Не знаех какво ще се случи, така. След те отидах към О2, крадеца мисля, че правиш жички или сваляше на електрикъл. Отляво жички ли са? Или нещо такова? Абе, както иде. Има и двете. На О2, да. После отидах на О2, правих това там дето са намесват, после теглих, спряха са лайтс, мислех, че крадеца ще ме убие, но не го направих, защото е мъртъв, обвиясли. Отирахме, там му правихте лайтс, аз дойдох последен и излизам надолу, защото да го търся буквално, защото мислех, че или ще е умрял, или ще е избягал да търси да прави килове. И излизам от О2, отдолу от бойлерума, където е изхода и между бойлерума и уепънс намирам тялото му. Ето, так, видяхте ли, сега не е менчето, защото много говори. Преди да, ти грабеш. Така! Да, менче, виж. Битълнър, ти откъде дойде? Дойдох от Electricals. Да, Битълнър и цяло го клирвам, защото цяла игра сме заедно с него. Правихме да. Туби. Добре. После правихме електричеството. Значи кил е между бойлер и комуникейшн. Той кил е станал докато е било... Буквално излизаш от О2 долу, дайте практичката и... Добре, окей, къде е Барби? На лаборатория бях с Ангел, но той изчезна и сега... Ти изчезна? А че и през цялото време ли стоите в лаборатория? Аз видях по-рано там... Бяхме в лаборатория, обаче тя изчезна и аз не А монстъра къде е умрял? Ми е много чудно. Ангел също е в лаборатория, така ли? Монстъра беше позиран на админ. Да, видях! Изчезна някой. Ние гледахме Vitals. И после админ и ти влезе към Specimen. Ангел и Габриел са в Spaceman, така че не са тези за Токио, със сигурност. Ами аз не знам. Ама то, чакай, мен че ти дабл кил ли репортна? Не, само единия, не знам къде е монстъра. Само крадето съм репортнал, не знам къде е другият. Лошо, нямаме информация. А лошото е, че... Само да потвърда, Москов и кой ще са били заедно от теленото? А той е влязъл в играта ли? Аз и Битълнър. Да, и аз ги видя, който съм Битълнър и също Ангел и Габриел са кливат, така ли? Да. И Барбито. Добре. Ето остават много хора. Скип, давай.
Е, прекалено рано е още вътвам някой по принцип. Кам... Така. Трябва да убием Менко. Трябва да убием Менко. Да вотнем фото. Ангел и Менко. Трябва да гътнем. На лаборатория. На лаборатория. Добре. А току-що някой уби пред мене менчето. Не, не, къде? Къде е Кила? Току-що... Да, току-що някой го уби пред мен. Ма къде е Кила? В лаборатория. Не. Къде сте? А и... Ние бяхме... Ние бяхме 5 човека там. Аз ти кажа, кои не сме били. Бяхме 5 човека... Аз не бях. И не знам дали това не е дабл кю. Ми аз и Ангел пак бяхме заедно. На communication. Дабл кил е, ама... Не... Правих си ракетката, менчето беше на ракетката. И аз отидох към това... Как се казва? Къде казах, че ще... Аз току-що се сканирах... Току-що се сканирах, видях двама да седят на тасковете си. В момента, в който излизах, се изгасиха лампите. Видях крачета и малко по-нагоре ми светна репорт бутона. Добре, чайте малко, значи Москов и Васет са на Кила, така ли? Да. Кое тяло репортвате? И двете тела, всъщност видяхте ли две тела? Или просто смятате, че е дабл кил? Добре, ако и двама са били заедно? Ангел и Габриел? Аз с Барби. А, не, Барби. Аз съм сам, аз съм сам. Буквално менчетото, буквално менчетото беше жив, аз и мисля, че някой е шейпшифнал и нарочно го е убил пред мене, за да натопя някой, само че аз не видях, защото беше тъмно. Само искам да знам Габриел Битон и Рикотак тогава каза. Аз съм пак на по-две. Аз съм в бойлер, пълних и тия туби за вендинга и после в отве си нагласах тия... Тогава Битонър видял ли си Коцака там и оборотното? Между другото не, не съм го видял. Нямаше никой там. Напротив. Да, аз не съм те видял, не знам ти ако си му видял. Не те видях, пак не бяха изгаснали лампите още. Аз тъмън изгаснаха лампите и влезаха... Кой има повече вижън? Кой има повече вижън? Чакай, значи... кой каза, че вярва на Коцио? Ангел. Ангел е клир за Торен с Барби. Защото са били заедно. Може би. Да, би трябвало. Може би, всъщност къде сте? В комуникейшн пробяхме weapons, аз теглих там нещо и... Аз правих... Сте някой друг виждал ли вие? Не знам, някой беше с нас по едно време, ама... Да, някой мина майко цака, ама не съм сигурна. Як Барбито в Weapons беше. Ето, аз бях... Добре, значи Ангел ми е клир за Торент, за сега. Аз съм за такъв гейм. А Фокс ти къде беше? Чакай! Фокс ти къде беше? Аз буквално, аз съм около офис в момента. Аз съм около офис. Точното място е горе-долу вратата на Vitals. Вратата на Vitals, интересно. Отивах на там. Не знам. Как всеки гласува обаче? Никой нищо не каза, нищо смислено не се говори в тия такова. Не знам, 8 сме, затова ще вотна за този, който смятам, че... Добре, вотай какво направо. Е, как може да... Много сте добре. Ако е вотнал за мен, ако е вотнал за мен. Талантливи сте момчета, няма какво да ви говоря повече. Добре. Това ми хареса. Това ми хареса определено. Много добре се получи. Красота. Супер стана. Идеално. Идеално направо.
Камери. Няма абсолютно никой. Мусков е долу. Добре. Айде да тръгваме. И малко да се разделим с Фокса. Стига толкова двойни убийства. Може би. Тук дали ще напипам някой? Няма никой. Няма никой. Добре. Да се изчистим през админ, може би. Я да видим. Окорен офис има някой. Сега ще го клъцна. Цака. Окей. Okay. Отивах да видя какво има на Vitals. И когато лежеше... Когато лежеше мъртъв. Като прегънат на две. Някой знае ли на колко време е Tokyo Watch? Нямам си идея. Аз гледах на камери, аз гледах... Значи, останах на камери след като оправихме тока почти през цялото време. Защото съм си свършил почти всички таскове. Да. Остават ми... Остават ми... Ама той имаше и други, които видяха, че влизам натам. Остават ми най-коварните. Единствено, който не видях, не видях тази игра, е Москов. Между другото, аз Москов, къде си? Кога? Къде? Кога, че не ме е видял? Аз. Аз бях с Габриел. Те... Да. Къде, къде са били? Трябва да сме видяли на камерите, че съм на това. Да, Москов репорт на мен е лег... Ами... Да, ама... На Бойлер Рума. Не знам как всичките бяхме на почти едно и също място. Някой от вас лъже, не знам. Не знам, аз искам как... На камери, на камери не видях... На камери не видях никой, докато стоях там. Най-вероятно съм изпуснал нещо и някой е минал до и го е клъцнал, не знам. Ангел и Барби, сигурно съм и клиър. В момента... Аз очудих се как не е станал дабл кил. Я, значи... или съм фъкъпнали и съм репортнал преди да е убил другия. Значи, чакайте малко. Тук има две опции. Или не сме нацелили минали рунд импостера и в момента има само един. В момента има два импостера, което ако има два импостера, вярвам, че са Москов и Габриел, защото се клират един с друг. Или ако сме нацелили импостера... Най-вероятно е само един. Моля! Фокс! Защото няма друга опция. Фокс! Но вотвам на сейф опцията и вотвам Москов. Фокс! Чакай малко, значи ти обвиняваш всичките в момента... Мале, на тоя ще му шипнат ваша мара! Ей! Не е ще... Фокса, не е Фокса. Ей, Васе, останалите сме заедно. Москов и Габриел може да са два импостера. Мисля, ако... не сме заедно, ама сме се виждали. Честно. Да, ми... И сме фанати. Да. Не сте, ама... Това ми звучи като такова... скришен дейтинг! Не сте заедно, но сте се виждали! Мръсници! Да, не знам. Ние сме импостерите, дай да махнем всички. Вотвам Москов. Аз го смах за Васил обаче. Аз вотвам Москов, той е най-сус. Фокс! Ми, мале, искам да убиете Фокса следващия рунд. Значи, Габи, ако си ти с Москов, следващия рунд искам да заколиш Фокса. Кой трябва да репортвам се? Вотни Москов. Ай, готово. Yes, yes, yes. Yes, let's go, let's go, let's go. Браво, Фокс, браво, Фокс. Давай да оправим тока и да печелим. Така, чакайте да ги затворим. Easy. Барби. То това беше твърде лесно. Те дори няма да дойдат. Уби! Айде! Абе, ви нормални ли сте? Направих си играта. Искам да вентвам. Няма да вентвам. Така. Отивам да оправя тока моменталически. Дали ще се сетят да затворят? Не. Добре, значи не е Фокса. Добре. Ти какво си стига, бе? Кой губи? Менчто го уби пред мен, човек. Моля! Аз съм почти до вратата, бе.
Аз къде си добре, вярно, брат, бях с импостър с мен, като той не убил хората. Ти нормален ли си, бе? 3 hours later. 100% му е да лъжи по принцип. На съд! Тиквайте мен, чето макар да съм гласувал за Васил. Тиквайте черни. Ей! Добре, нямате никакъв. Това е грубо! Побегне надолу веднага, предупредихте. А да, за да оправя тока. Майко! Защото много знаеш, бъто. Защото я съм импостър. Енче, викни си бутон сам. Така. Давайте да оправяме каквото имаме. Два таска в спесимен. Не мога да повярвам. Щастлив съм, че така се случиха нещата. Надявам се да оцелея. Добре, чудничко. Махам се от тук, за да не се стаквам, което за жалост е предпоставка за смърт. Но, такъв е живота. Мале, отивам да оправя тока. Надявам се никой да не ме спъне по пътя. Ето така. Затворили са всичко живо. Кой дойде с мен, ангел и крадеца, добре. Те са клиър. Добре, че съм на по-публично място да свалям данните, че ако беше някъде на скрито, щеше да се мре. Здравей, ангеле. И ти си почернял лекичко. Тук са доста хора. Така. Има ли някой? Не. Мерси, мой, това стакване, бе, вие адекватни ли сте? Значи... Къде се стакнали? На админ 4 или 5 човека са в О2 в момента, бате, какво е това? Не сме стакнали. Не сме, бе! Буквално сме, всеки е в различна стая. Аз ви видях, че сте там. What the fuck, вашия проблем с мен? Идете да гласувате за Фокса. Оле, оле, оле. Така, сега е време да си направя в weapons и комуникации. Абе, мютни се. Аха, окей. Да знам да не стоя поне около тебе, мерси. А монстъра, дали факъпна? Не вярвам. Аз ще седя тук в този ъгъл. И ще се крия в мрака. Добре. Жив съм. Оцелях през тъмнината. Здравей, Габчо. Би трябвало да си клир, щом си стоял тук и не си убил абсолютно никой. Така че, добре. Габи е клир. Тук вратите се затвориха. Дали не е станало кил? Nope, тука няма. А! Здравей! Ангеле! Дай ми своите крила! Ангел пазител! Пази ме! Вая върви пред мен, я върви пред мен, ако умре случайно. Добре, чао. Тръгвам си от тебе. Габи, а това кога дойде тука, бе? Майко мила. Габи, Куцака, Фокса. Добре, здравейте, приятели. Аз мисля, че не е станал кил. Но все пак нека по... Къде кил? Тък му казвам, че най-вероятно не е старал кил и изведнъж герам на вайда за мрели. Чакай, бе, глупак, къде мерихте Москов? Ангере, разбрахме се без да се стакваме. Значи... Може. Къде намерихте Москов? Спейсимен Рум беше сам. Аз си имам Спейсимен въпрос. Рум. Мале, добре, че не съм си направил тасковете там още. А къде е другия кил? Някой знае ли? Не е в бойлер рум. Добре, Куцак, с тебе бяхме в админ, кога, да. Някой е ходил към Specimen Room или да излиза от Specimen Room. Значи той кил е станал сега, стой са! Той кил е станал тук що, предполагам. На Битълнър, да. Само Москов беше мъртъв, така че не е давал кил. А, така ли? Вие сте го видяли преди да, това? Москов е на около 20-30 секунди. Москов е наистина на около 20-30. Добре, значи слушай са, значи един кил е станал сега. Мога да клирна. Фокса, Габи, Куцака, Ангел и мен. Останаха бургера и крадеца и монстъра. Бургера ходи много с, така че би го гласувал по принцип. Защо?
Защо? Дебнеш ме. Какво те дебна, бе, пич? Дебнеш ме. Аз трябва ли споменам изобщо, че аз съм единствения, който... Крадеца репорт на тялото, което е в специмен, така че поради този факт... Съсъл, репорт на Москов, така че... По принцип имам скан, така че ако иска някой да... Бих наръгал Фокса в дропшип, бих наръгал Фокса в електрикъл, в сториджа, в комуникейшнс, в ОДВ, в бойлерум, в уепънс админ, специмен офис и всичко, всички стаи в лаборатория. Аз предлагам да не се лее повече кръв, а да се леят продукти бургери. За бургери. Бургери. Предавам да се леят хора от кораба. Ай, кажи, бих сурил бургера и ако не е бургера, бих вотнал монстра. Не, защо? Имам скам. Чакай, бе! Добре, монстра е... Какви са основанията да ме кикнете? Томати, салати, чеснов сос! Линейки... Вие сте пълни момичи, вие сте най-големите момичи, брат. Най-големите момичи, брат. Пак слушате, пак го слушате тост момник, брат. Не, аз ка... аз този път говорих, аз този път говорих. И тебе не трябва да Стоп, познах ли? Това съм най-чистия в цялата игра. Добре, монстър, монстър. Искам да дойде с мен и да си покажеш скана и тогава ще кажеш да... Ангеле, определи! Ангеле, определи неговата съдба! Така ми се за телешки бургери, затова да казвам, че е Фокс. А, не, чакай! Чакай, бе! Мале! Има два вота за мен, ще ме ядосате. Вие сте най-големите момици. Обещавам ви най-чистия. Айде, джиджи! Няма как да съм аз, невъзможно. Много ми се за бургери, джиджи. А! Не, джиджи. Интересно. Значи е крадеца. Крадеца де убил двама. Интересно. На мен обаче ми останаха... На мен обаче ми останаха трудните... Ааа! Не! Не! Аз си тръгвам от теб. Сега ще се спре тока. Аз къде да застана? Не ми се ходи нагоре! Не искам! Добре, ще седя отново тук в тази миша дупка. Айде де! Никой не го оправя. Това ме притеснява. А, добре. Време да излезем. Защо си тука, бе? Знаех си, че е той. Щом не беше бургера, селф репорт на крадеца. Оставя, отива да убие монстъра. О, не. Тръгна си. Чуди се кой да убие. О, шейпшифтва се на монстъра. И ще се опита да убие някой тук. Интересна тактика. Само, че няма да дойде абсолютно никой и ще трябва да се върне отново в неговата си форма пред ангел. А, уби го. Това беше. Вече ще знаят кой е. Да. Куцака и Фокса са тука. Монстра е малко за тях. Сега ще оправят тока, ще видят трупа и ще изгонят крадеца. О, но той ще ги забави доста. Я да видим. Леле! Те обаче си тръгнаха от трупа, не мога да повярвам. Какъв скил само от тях на страна, дами и господа. Сега ще видят на Vitals обаче. А, не. Директно okay, репорт. Крадец го уби на Vitals. А, крадец. Вярваш, че си ти, но защо... Не, нямаш право на думи. Тук сме Светата Троица. Не говори! Тихо. Просто крадец. Приеми смъртта си, моля ти се. Очевидно е, брат, съжалявам. Да. Оставих ви... Добре, дори да не приемем, че знаеш, че Фокса и Куцака са чисти. Оставих те с Ангел, отидах на това, Ангел е мъртъв. Крадец, поне се беше право да убиеш монстъра, Куцака или мен. Ама човек, мост, брат, ти не разбрали, твой брат го изигра много добре, така че. What the fuck? Абсолютен дебил. Мале. Какво стана, бе? Какво се случи? Куцака ми скликна. Не бе, не съм, бе. What the fuck? Добре, някой остави на бутон от вас. Нямам бутон. Не мога да повярвам какво се случва. Пряха светлините. Крадеца какво ще направи?
Ха. Някой строли току-що. А! Е, не. Добре. Защо трябва ще се превръщаш в мен обаче? Направя просто по-за... Фокс, слушай малко, слушай малко. Защо го обикведене, бач? Ти за малко... Просто не знам защо как успявам мискликна ми, дали рунд. Не, не е мискликнал, той буквално искаш да кикне мозък, защото е той. Не разбирах. Можеш да приемеш смъртта си миналия рунд. Не, ти си глупак такъв. Леле! Защо някой глупна за мен? Колко сте зле, направо не мога да повярвам. Защо? Менче, ти си идиот, брат. Как ще ги почета цяла игра сам? Менчето ли беше? Какво? Не мога. Ще оправя толкова, хайде, бе. Менчето ли беше? Въй, въй, въй. Първата игра, аз и Фокса направо ги направихме диви и щастливи. Втората разбрахме кой е убиеца, обаче аз за жалост го срещнах и ме уби. Все пак се радвам, че спечелиха. И беше забавно дори и за гледане. Надявам се, вие да сте се забавлявали с епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!